Огромен интерес към предстоящия вод имат политическите формации. За 4-те депутатски места от Монтана ще се състезават 165-ма кандидати с 57 повече в сравнение с парламентарните избори през април миналата година. 11 формации са подали за пълна листа. Това са Възраждане, Неутрална България, Синя България, Български възход, ДПС, ГЕРБ, СДС, ППДБ и БСП за България. Всеки четвърти от кандидатите е на възраст между 40 и 50 години. Това е и най-многобройната група от мераклиите за депутатско кресло. Общо са 165 кандидатите, 50 жени, 115 мъже. Имаме петима от възраст от 21 до 29 години. Това са най-младите кандидати. Възрастните кандидати от 70 до 80 години са 11. За вота в Монтана ще бъдат отпечатани 118 000 бюлетини, а секционните избирателни комисии трябва да бъдат назначени до 11 май.